А сега с аплодисменти да посрещнем групата на село Горна Василица. Групата за народни обичаи от село Горна Василица е създадена през 2009 година. Участват 20 човека от 7 до 70 години. Разработва местни обичаи и традиции, като бъдни вечери коледуване, традиционна василишка сватба, простени поклади и други. Участниците изпълняват обичаите с местна автентична носия, ръчно такана и шита. Днес те ще представят обичая простени поклади, когато вечер се събира цялото семейство около софрата и се прощават взаимно. Палят се огньове, въртят се вратушници и се прескачат за здраве. Кукерите от село Горна Василица се вкъсуват от незапомнени времена. Обичан и предаван от поколение на поколение е празника Тирни заговезни, когато започва събуждането на природата. Ни поклади. Хайде, жена, да видим дали си направила питката, като дойдат децата да има какво да ги гощаваме. Направила съм, мъжо, направила съм. Цяла нощ чакам да дойде този празник. Сега да видим и кака, какво е направила тя. Да посрещнем децата, да видим. Тиквеник ли си направила како? Прави тиквеник. А така, тури на масата, че сега ще дойдат децата да видиме пътес какво ще ни посрещнат. А добър ден! А добре сте ми дошли! Добре, добре! Доста те е убил от тая озерето на пръчилата, да вижда е страна нещо. Отвори го да го пробваме! Постарал си се, сине, много е убаво. Ти с твоята невеста си работлив и за това убаво вино имаш. Оди на паш ще пробвам. Айде, простено да ти е, сине. Ставай, тате. Айде, Снао, да видим па ти какво си донеш. Свалила ли съм ти яйца? А, от тия убавите кокошки, къде майка ти даде? Ехо, те. А, прощаваш? Прощава как? Айде, да видим па другите деца какво носа. Той са запитател, твой да ме пробваш, да кажеш дали е умова. Дали става? Малко е слаба, ма до година ще се постараеш повече. А, тя падата се разсипа. Ем слаба, ем разлята. Айде, прощавай си. Прощавай, тата. Айде да видим па твоята щерка, какво ни носи. Какво ни носи щерка, внучка? Носа ти, а? А, добри го тогава тук на паралията, да, не. Прощавай ти. Айде, Снал, па ти какво на и донесе? Уша? Това е слива на бръчината. Същата, същата. А, добре, добре. Айде сега, те... А? Прощавай. А, еги внуците, гледаш колко са пораснали. Донесли са яйца да лушкаме. Айде, простено да ви е. Ей, най-малинкото внуче и то нещо носи. Какво си дедо донесла? Аз съм донесла към вас всичко да ви е сладко. Айде, да ти е простено, сложи на масата. А, и другата внучка, плодове набрала. Простено да ти е. Е, Свао, и ти дойде, па се видиме. Не додей да се упопростим, че цяла година може сме си казвали много лоши работи. Па знаете, па смеите, па всичките не са ни слушали. И затова да си вземем прошка на всичките да ви е простено. От я съм май старата. Простено да ти е, Свао. Е, напуняме трапезата. Айде, деца, са да седнем, да апнем, да лушнем яйцата. Па я съм на синовете вратушници направил. Да вратат, па един голем огин ще направиме на урището, да изиграме на ору.
нашата внучка да запее една песен, че днеска е просто и ни поклади и ще дойдат кукерите да изгонят злите духове. Айде сега, люшнете яйцата, па свао запали конеца, да видиме дали ще има берекет от тая кашта. Шима, шима, аса синове, елате, вратушници съм ви направил. Завратете ги, да видиме колко високо с вратите вратушниците, толкова ще са високи житата у полата. Айде, синко, врати! Апа, дай ние да напалиме огина и да изпее нашата внучка една песен, че кукерите чека, че дойде. Айде, прескачайте да излите духове да изгоните. Скачайте, висок. Майко, ти не мой, ти си вече стара, ще щупиш некоя нога, се чудим какво те правим. Изволовете не може да те пращаме вече.